весела Коледа, мама ви стара. Вие сте най-големите отрепки, които познавам. Как е разорено? Еми заради твой телефон, буклук малък. Заради твой телефон никой няма пари. Защото ти пусна мухата на баща ти да изтегли спестяванията. И сега какво? Кур в газа, бате. Кур в газа. Малък Йоане, буклук, селски, разглезено хлапе, тюфлек, девнух кукер, шигосференик, кмет циганка. Здравейте, селяни. Заеби, аз съм купил шоколад. Значи всеки път като видя малкото момиченце ще ям шоколад пред нея, бат. Се събрали, за да му помогнат. Ето я! Трябва да се... Видиш ли? Напълно отчаяна съм и не знам какво да правя. Мене, ако жена ми беше такава, сам щях да си мажем червило, да си правим скандали. Да си правим скандали и да мога да й кажа: напусни! Напусни, веднага напусни моят дом. И тя след това да ми се обади: извинявай, аз много те обичам. Прибираме я, пълна програма, и на следващия ден пак че се омацаме такова. Пак че си направим скандал, пак че си изпокараме съседите, пак че ни намразят, пак че има напусни! И в 2:30 през нощта: и пак че си я вземем, пак пълна програма на аванта. Караме я нея да се чувства виновна, след това пак се мацаме на следващия ден. Напусни след скандала. Чиста работа, е така се прави с такива жени. Дай да видим. И вътре има. Тази моята жена е мастия. Иска да вземе парите. Ти трябва да си вземеш парите. Иначе тя е мастия. Мръсна бърдакиня, парантия, усърбия. Мръсна шантонерка е тя. Шаврантия, леле. Айде, чиче, вече няма достоинство от твоето семейство. Всички знаят, че дъщеря ти е тази, дето мляшки от кенефа, дами и господа. Ужас, като разбрах за видеото. Всички го бяха гледали. И аз искам да ме мляшкотиш от кенефа, само ще ти кажа, ти си поне 7 от 10. За това как искат да излизат с мен или да си платят за секс с мен. И аз бих платил, давам 15 лева на секундата. Заедно с двете си деца. 17-годишната Славена. 17-годишната Славена. Nigga run up, then I swear he gon' get it. Fuck the police, I ain't taking no ticket. Who gave you scary ass niggas some bread? Looking at you like a chicken and biscuit. Don't play with me, cause I swear I get wicked. Beast to the west, cause you Всички си мислят, че съм качила аз видеото и сама съм се снимала заради гледаната популярност. Аз така правя, не е много лошо да ти кажа, честно казано. Значи искам да вземеш светлия пример на Господ Бог Бел Делфин. На следващата сутрин, още преди изгрев слънце. Опа, малката! Може ли шоколада? Опа, виждаш ли този шоколад, малката? LZ бат. Аеро шоколад струва 83 стотинки там, където... Ти когато последно ядеш шоколад, я ми кажи. Нямаш 83 стотинки за шоколад. Вече съм голяма, мога да преценя с кой да контактувам и с кой не. Пиши на Тошко Лазов. Ще се хареса. Човек ги научава от родителите си, не от някакъв непознат човек. Какво е това семейство? Абе, баща ти на тебе, колко пъти ти каза да не разговаряш с този бе момиче? Ти ще получиш ебати шамарите, ти си ебати нелепото извинение за дъщеря. Ти ако ми беше дъщеря, веднага те пращах по сиропиталището да се те догледа 3 години и след това да се чуеш къде да отидеш. Между другото, тази кола съм ти я купил, парите съм дал за нея, всичко откача, ако обичаш, има шанс. Взимай си ключовете и изчезвай. Тя е доста да... Look at this dude. Най-много мраза нагли лелички. Най-много мраза нагли лелички. Е така, ето ти една краставица в устата. Една хубава краставица в устата. Пикал Рик е положението, е така, оп. Хубаво пикал Рик, батко. Ах, ти злорад буклук. От закрила на детето. Закрила на детето са най-големи. А ти си буклук.
мис репрезент. Айде. Густоли ти? Така. Твоята майка. Ето ти една краставица в устата. Леле, много мразим злоради лелки. Много мразим злоради лелки, човек. Hit or miss. I guess they never miss, ха? You got a boyfriend, I bet he doesn't kiss ya. Търси ме работа в благоустройство и строежи бедни. Как? Как го направи това? Иве, я ме погледни. Ти моята приятелка ли си? Иве, Не, аз съм дъска. И искам да станеш веднага, да се облечеш и да излезеш навън. Разбираш ли какво ти говоря? Никой няма да ме сваля в бара. Докажи, че си моя дъщеря. Искам... Докажи, че си хиалуронова проститутка, лека жена, без татко, без между себе си, ще остарееш. Моя дъщеря. Направи мама горда, бейби. Кой ще ми върне сега тези ценности? Аз попадам в този хотел, а всъщност намирам едни хора, които са абсолютно безочливи, гледат ме в очите и ми съсипеха бъдището. Значи, че полапаш малко свирки на тираджиите у южната дъга, там до икеята ще слезеш на околовръстния път, бате, че си запалиш една гума от зимата да не ти е студено и че полапаш на бате на Таня Сканя малко и че заработиш след 2 години 10 000 Аре, не е края на света, бати покулка. Здравко буквално безумие. Това не е Здравко, дами и господа. Както виждаме внимателно, това е Квазимодо. Ето, Квазимодо. По молба на хазяина, днес те трябва да изнесат останалите вещи от квартирата на Щереви и да го освободят. Къде отива? Трябва да се бираме багажа. Милите ме Сега ти пак мамата. Ей! Не мърдай! Не мърдай! Ти остана инвалид. Факт, че признах. Не, Ковро! Ти си изневерила! Затова бракът ти не върви буклук селски, дето не му върви нищо в главата, освен бата да минават пишки напред-назад. Как не те е срам ти да обвиняваш своето семейство за това, че ти си ковра? Ти си буклук! Мръсен отпадък! Дразни, Росен е мой, не нейн, така че не може да го... Росен не е предмет, а Росен е човешко същество и няма да толерирам вие в този нискобюджетен сериал да го опредметизирате. Той не е вещ, той е човек и той не е ничий. Росен е само на себе си. Намирам поведението ти, Албена, за изключително агресивно и обидно към всеки мъж на планетата. И дадохме пари. Откачих! Какво ни се е направи ти, бе? За майка ти опомниш Двамата вече са пред дома на 18-годишния Дарин. Той живее сам,
тъй като родителите му работят в чужбина. Какво става, началник? Защо си ми я довел тази? Ей, мърля, ти ли си снимал дъщеря ми от Клерефа, как прави додъци ми? Как аз да ти откачих зъбите? Зъбче по зъбче, че ти ги откачиме. Баща ми е бал бащата. Кой ти дава право? Ти ут ли си, бе, човек? Марш от дома! Sociopath is boiled down someone who is just more savage. Това ще го четем изразително. Изразително. 5000 лева обезщетение иска кметът на Стара Загора Живко Тодоров от свой съгражданин, нарекал го във Фейсбук смешни. 5000 лева обезщетение иска кметът на Стара Загора Живко Тодоров от свой съгражданин, нарекал го във Фейсбук смешник. Съобщавам БНР. Значи, чиче, аз имах една приятел, къде ми изневеряваше 2 години, аз се изневерявах 2 години, тя се правеше, че не знае, аз се правех, че не знам, обаче знаеш ли каква беше далаверата? Тя беше 3 от 10. Аз помпах 6 от 10 и нагоре. И тук става въпрос на млади години, дето нямахме какво да предложим на жена. Защото виж сега, отиваме при пичето и правиме така. Айде, бейби, ето ти, Пенчо Славейков, колкото искаш Пенчо Славейков, нали? Между другото, тя праща пак си. Много добра беше. Няма на коврата да помагаш, буклук, бабичко, и ти си била ковра на младини, като все още си ставала, ама нали знаеш, стойността на жената с годините пада, а на мъжа стойността с годините расте. Расте много е така. О, как ми даде гушка. Искаш ли да си играеш? Айде, началник, играй си. Ама по ръката ми си тръгни. Все пак той има право да се весели, да си купоняса, да има нова връзка. Тя как е мачкала хотелските чаршафи. Това отдавна не съм го правил, обаче. Just more savage. О, как е мачкала хотелските чаршафи. Те за бащинство. Какви са тези глупости? Свиньо свинска! Като иска даваш буклук, иначе стотинка няма да видиш, няма да припознае детето, малолетна си, не можеш да го съдиш още, ясно ли ти е? Той държи силата, той дърпа конците, той е кукловода, батко, ти си свинята, майка. Това за... Пак бих те тракал. Stop it. Get some help. Знаеш, предавам празуки да излезем някъде на това. Ще им повлияе на тях. С автомонтьорската ти заплата ли, бе, педерас? Искаш ли да дойдеш да ми направиш малко свирки, ще ти фърлим така 20 лева за Бог да просто буклук, да мога да си изведеш жената някъде. Майка ти дева, не си виждал Стефан Стамболов сигурно от години. Аз съм почти убедена, че този тест ще е отрицателен, обаче докато не излезат резултатите, нищо не се знае. Абе, ебало е момчето. Мустака моя да е бевствена, ама той не е. Чукай! Джоба му може да е беден, ама опита му не е. Бомбай! Стотинките му могат да не са много, ама бройките са. Бомбай! Къщи е истински кошмар. Айде да си знае. За 40 годишната шантонерка. За 40 годишната парантия. За 40 годишната шабрантия. За 40 годишната бардакиня. За 40 годишната рупсия. Децата знаят ли? Знаят. Сигурно. Той Георги му трябва желязо, бе. Трябва му желязо. Мисля да го фанеш и да го размажеш от бой. Ама наистина да го размажеш от бой. Даже да викнеш още хора, двама души, да го наливат така като... Така, това е Георги. Трябва да ти обясня много неща. Сега вкъщи не си. Разкачи на куровата главата, чичко! Вземи една чаша така в ръкава. Значи взимаш една чаша. Криеш в ръкава чаша. Така. Отиваш, Антония! Я изненадваш.
Нося чаша! Вамо му цулята на местовата, Стан Антония. Никой няма да разбере какво и се е случило. Пикачу с 2 грама!